вие сте в Слива Студио, аз съм Борис. Аз съм Алекс. И днес ще правим Squishy Challenge. Ето как се прави и Squishy Challenge. И пред нас ще имаме две поставени купи. Оператора ще ни ги подава и играем камък, ножица, хартия. И който спечели камък, ножица, хартия, има право да развлеча купите и да се избере кой за кой. Примерно аз печеля и избирам купата на Алекс да отиде при мен. И ако аз отворя и ми се падне храната, получаваме една точка. Ако отворя и ми се падне сквишито, не печеля точка. Остана си в нулата. Също важи и за Алекс. Победителя ще спечели. Какво ще спечели Алекс? Ще спечели абсолютно всички сквишита, които ще видите във всички рундове. А пък загубилия ще трябва да ходи бос по Лего. С мазоли. Имаме общо 5 рунда. Това за Алекс е първо видео, не знам дали знаете, но той също е част от нашия канал. Време е за рунд номер 1. И така, хора, вече сме рунд номер 1 и сега играем камък, ножица, хартия с Алекс, за да видим кой ще избира. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Така. Избирам да взема това на Алекс, защото знам, че той ще има късмет. Отваряме на 3. 1, 2, 3. Yes! Точка за мене! Yes! Портокалчета. Алекс, покажи се сквишито в камерата. Много е топ. Човек. Покажи го пред камерата. Ето. Аз имам портокалче и съм радостен. Точка за мен. Борис, виж хора. Стигате към следващия рунд. И сега, хора, аз трябва да избирам. Сега, дали да сменя, защото обикновено късно... Тук е реалната храна. Тук е реалната храна, но тук е реалната храна също. Какво правим? Не, няма. Тук е реалната храна. Тук е реалната. Тук е сквиш. Няма как. Тук е сега. Без сега. Къде таки сменя? Имаш само... Не, няма. Окей. 1, 2, 3. Не! Алекс, вземи си ница! Види се, бе, Алекс. Не! Хора! Ма вижте сквишито. Това е готино домарче. Ето, вижте го. Много близко сквишито. И резултата е 1-1. Полза на Алекс. Стига, това е подигравка. Към следващия рунд. Така, хора, можете да избирам вече трети рунд. Ето е моята лойка. Щом до сега 2 пъти е бил при Алекс, би трябвало сега още един път да бъде при Алекс. Което значи, че другите 2 рунда ще е при мен. В тази логика нещо куцаме. Затова ще си запазя моето. 1, 2, 3. Не! Супер е! Не! Хора, вижте сквишито го. Поне е готино. Взимали сме ги от Гърция. Поне е готино сквишито. И така, хора, на мен ми се падна динята миналия рунд, обаче аз сега трябва да избирам. Къде ги сменя? Или пък... Не. Задържам си своето. Добре. 1, 2, 3. Yes! Yes! Победата! Хора са отвале. Кой е това, бе? Отиди до камерата да си покажеш сквишито. Yes! Сладанец! Ей! А той малко се е разтекал. Yes! Ей, как си го хапаш, ле! Може ли малко? И така, хора, последен рунд и се чуди какво да правя
Бонче. Значи, мисля за последния рунд да се играе в моя късмет. 1, 2, 3. Yes! Логиката не ми куца! Логиката не ми куца! Ай, гадост. Покажи си това на камерата. Това дори не е сквиши. Става. Вижте го. Някаква калинка дет заве. Аз имам калинка бисквитка. Добре, хора. Така, хора, изглежда, че аз спечелих всички сквишта, спечелих цялото предизвикателство, след малко ще видите Алекс как ходи бос по легото мъчително. Ето го протокала от първия рунд, който Алекс реши да скъса. Вижте колко е готин. Всички сквишта, пак казвам, снимали сме ги от Гърция. Просто вчера се върнахме. Ето го и втория рунд. Домата, той не е точно сквиши. То е такова пълна вода. И другото накрая на видеото ще спукаме домата. Ще видим какво ще стане. Опа! Ето го и третия рунд. Динята, който беше най-хубавия рунд, но естествено Алекс реши да го спечели. Значи, сладоледа, който е доста готин, между другото. Благодаря, че спечелих този рунд с сладоледа. Доста ме кефи. Калинката, не е точно сквиши, но такова е светещо, готино е, антистрес. Първия рунд с портокала аз го взех. Втория рунд домата Алекс. Третия рунд динята Алекс. Четвъртия аз със сладоледа. И петия аз с калинката. Сега е време Алекс да ходи бос без чорапи по лего. И така, хора, ето го легото, Хари Потър и неговата сова, който е естествено на части, защото ни мързи да го наредим. Ето. Сега малко ще се боли, чакай. Трябва да си го заслужи. Карай! Така, готов ли си, Алекс Чупаричето? Да. Айде, тръгвай! Ай! Ай! Дали се... Си го изпросиш някой ден пред камера. Ау, ти го чупиш! Много ми е по краката. Папи си! Само покажи си краката. И така, хора, в момента, който всички очаквахме, ще спукаме ето този хубав домат. Не искам да го пукам. Сега, вижте каква ми е идеята за пукането. Няма да го пукаме така, буквално... Това не може да се спука. Да, не да се спомня. Без това спечелих на домата. Това не значи нищо, аз спечелих самия чалендж. Да. По-скоро така стане. Имам идея. Така ще е прекалено лесно. Чуква гума. Бляк, това беше желатин. Беше ужасно. Мирише на оцет с бисквити. И така, хора, ако ви е харесало видеото, моля да се абонирате, дайте лайк, споделете. Чао от мен.